Зайка. Идеален си. Зайчо! Не си тръгвай. Да се нацепи си зад. Сними оно зад. Его толкова вижте. Вижте какво е на тук. Ние ги гледаме. Има и кученци там. Не си, ела да те пусна тук. Мими, ела да видиш. Ела да видиш Мими как пищи. Окей. Мими е... Той някакъв козьор. Як, аз към този другия, виж колко е сладък. То други някакъв недорасъл. Виж колко е готин обаче. Да. То не ме кефи толкова. Той е на те кефи, то другия. Виж се едно души. Също Така да се тишка. Даре ма беше срещу тревичката и се едно душеше. Трябва да се Моля, миличко. Защо е такова мокро? Това обаче е уникално добър заек. Виж колко е добър. Супер добър. Някой дорасляк обаче. Това беше всичко от Заешки новини 3. Това е Дири, но не се познавате, но ще се запознаете. Сега да се върнем към якия заек, който не иска да позира. Какъв идиот. Виждани. Това сме миналия път. Тук няма да видиш буца. Точно буца си. Буца. Лоша идея. Да минем на макро. Бая Заешки новини. Доста.